Започва граждански контрол. Аз съм Ангел Славчев. Здравейте! В предаването ни днес ще ви разкажем за една фабрика за царевично олио в Русе. Нейните собственици са успели да постигнат това, което държавата ни уж желая да стимулира от доста време. Просперираш бизнес, осигуряващ работни места и добри постъпления в държавната хазна. Какво обаче нарушава тази идилия? Да видим репортажа от Русе, а след това ще го коментирам и в студиото. Този свят е създаден за хищниците, а убийството е част от жестокия кръговрат на живота. Така е в света на животните. При хората обаче не би трябвало да важат законите на джунглата. Човешкото общество регулира тези взаимоотношения чрез закони, норми и правила, които основополагат принципите на хуманността. Така е в цивилизованите страни по света, но не и в нашата. Защото странно и напълно необяснимо е държавата да убива. Да убива безпощадно всяка инициатива, всеки бизнес и добри граждански намерения. Да убива дори мечтите и поривите на своя народ. Това е историята на едно убийство. Хладнокръвно, преднамерено и необяснимо жестоко. Началото е трудно, като всяко начало. Поставено е преди повече от 20 години от едно необикновено българско семейство – Румен и Цветелина Яковчеви. Двамата са пионери в добива на масло от царевичен зародиш, извличано по уникална екологична технология. То е единствено по рода си в България, а в цяла Европа има само две фабрики от същия тип. Информация за този тип маслодобив липсва почти напълно и Румен Яковчев използва метода на пробата и грешката, за да налучка пътя, който успешно ще следва. Фирмата им е създадена през 2001 година. Дейността ѝ е добив на царевично масло и търговия с зърнени храни. Компанията е еднолична собственост на Румен Яковчев, а съпругата му Цветелина е нейно управител. Дружеството разполага с зърнохранилище с вместимост около 30 000 тона, машини, съоръжения и оборудване, разположени на покрита площ от 12 000 квадратни метра. Огромно производство, повече от успешно, основната част от продукцията на което се изнася в чужбина. Фирмата се превръща в един от най-големите български данъкоплатци. Делата на семейство Яковчеви се развиват добре до 2008 година, когато заради големи сделки по износ на зърно, на фирмата са назначени няколко данъчни ревизии. Забавени във времето, някои от тях завършват с актове, а други така и не приключват. Това води до факта, че държавата бави връщането на милиони левове ДДС на фабриката за царевично олио. Тези средства са необходими за функционирането на фирмата, за ежедневни разплащания и оборотни средства. Невъзстановеното ДДС води до огромен финансов дефицит във фирмата и за нея става все по-трудно да обслужва кредитите си. А мотивите, на които се позовават данъчните инспектори, са повече от странни. По принцип, казаха, че няма реална доставка от нашите клиенти. Т.е. ние товарим кораби и се представя, че това са 4000 камиона, които отиват на пристанището, разтоварват, пълнят кораба, а после, за да се изпедира този кораб, се минава през няколко и то държавни инстанции. Тоест, обвинили са ви в измама? Обвинили са ни, тоест, в измама. Възможно ли е това да се случи? Практика? Значи, това е абсолютно невъзможно. Един кораб няма как да пътува празен и той минава през инстанции, така че няма как да се случи. Но ревизията смятат, че има. Но ревизорите смятат, че има. В този труден момент банката по никакъв начин не съдейства за преодоляване на трудната ситуация. Финансовата институция не се съгласява да преструктурира кредита и да улесни плащанията на един до момента напълно изряден длъжник. Вместо това прави изискуем целия кредит. Фирмата не разполага със средства да го погаси и е принудена да поиска от съда обявяване в несъстоятелност. От работа са освободени повече от 50 души. Дългогодишни служители на фирмата. За синдик на намиращото се в затруднение предприятие е определен Иво Стоилков Траянов. Какво направи синдика за оздравяване на предприятието? Но той не прие оздравителните програми. Бяха изготвени две оздравителни програми. Едната е от фирмата.
с предложение за оздравителен план, а втората е от собственика, едноличния собственик на фирмата. И двете програми бяха, оздравителни програми, бяха отхвърлени. От синдика? От синдика, с да. С какви мотиви? Не можем да кажем какви са мотивите, просто не се приемат. А какъв беше плана на самия синдик за оздравяване на предприятието? Аз мисля, че той не е имал такъв. Или това е основната цел на синдика? Да, това е основната цел, наистина. Но неговата цел, според мен, е да се разпродаде предприятието, а не да се оздрави. Нямате ли възможност да реагирате по някакъв начин, като, примерно, варианта да бъде назначен още един синдик за взаимен контрол? Правили ли сте опити? Правили сме опити, като сме изпращали, може би, минимум 7 молби до Софийски градски съд за неговата смяна. Искаме смяната му и съответно да назначат някакъв друг, нов. Резултат, никакъв. До този момент никакъв, синдика си е същия. До този момент си е той. Дали съмненията, че синдикът не работи за оздравяване на предприятието, са основателни или са само израз на безсилието и болката на една обезверена жена? Какви са действията на настоящото ръководство и дали те са в интерес на производството? Потърсихме лично синдик Иво Траянов. Съжалявам, но има едно изискване на търговския закон. Да, и то е. Синдика няма право да разгласява данни за длъжника. Добре, не става. Така че люда не мога да давам. Не става въпрос за финансови данни някакви. Просто да ни запознаете с това как са се развили нещата, откакто вие сте синдик на това предприятие. Страшно. Данни няма да ни давате. Ама вие български разбирате ли или не? Български чудесно. Ами тогава аз съвсем ясно и категорично ви казах, че нямам право на това вече. Член 662, алинея 3 от Търговския закон. Така? Синдикът е длъжен да не разгласява сведенията, данните и фактите, които са му станали известни във връзка с осъществяване на неговите правомощия. А какви са правомощията на синдик? Госпожо, ви сега нещо не може да ме разберете правилно. Не, разбирам ви. Искате да си говорим по телефона. Разбирам ви чудесно, питам ви правомощията. Ама сега да разберете какви са правомощията на синдика, запознаете се от тях. Запознала съм се, затова ви питам. Не са ли правомощията на синдика тези да оздрави предприятието, което му е поверено? Така че то да може да си плати дълговете. Не са ли тези правомощията? Казвам ви, повече не искам да разговарям. Вие направихте ли го това нещо? Какво да ли съм направил? Опитахте ли се предприятието да работи под ваше ръководство? Госпожо, ми това е малко на вас, но дължим да ви давам такива обяснения. Това не е информация, господине, това не са факти, просто ви питам. Дочуване. Видяхме репортажа от Русе, който разказва за трудното, но успешно начало и до странният край на този проспериращ бизнес. По-късно в предаването ще видим и продължението на историята. В студиото ще я коментираме с Румен Яковчев, собственик на фирмата на фабриката за царевично олио, и адвокат Николай Ганев, който му помага в тежките съдебни битки. Господин Яковчев, умишлено не ви нарекох бивш собственик, защото вие сте създател на този бизнес и няма как да сте бивш. Как си обяснявате този развой? С много колеги в бизнеса съм разговарял. Явно аз не съм единствения случай, в който подхода един и същ. Данъчни ревизии прерастат в актове. Оттам предсрочно изискуеми кредити, ликвидация, разпродажба. Така си обяснявам нещата аз. Че това е начина и подхода на голяма част на българския бизнес, който се прилага явно доста успешно тук, в България. Коя беше повратната точка за вас? Единственото нещо, което винаги така съм страдал, е безсилието, в което се намирам. Въпреки самото начало с почване на ревизиите,
Искам да спомена, че 2008 почнаха проверките и в тия с почването на проверките бяха спрани около, бяха ми спрани всъщност около 3 милиона ДДС. И без да познавам толкова години работа, нито лично, нито по какъвто и да е повод не съм влизал в данъчното, нито познавам директора на НАП Русе, нито съм се срещал по някакъв повод с него. Това е факт. Отивам на 11 декември при него. Секретарката ме посреща. Кой сте вие? Представям се. А, познавам я. По какъв въпрос? Викам, по личен. Отивам при директора на НАП и му обяснявам, че идва нова година, разплащания, заплати. А е задържал от порядъка на 3 милиона ДДС. Каква е възможността да се изплати част от сумата, за да мога да посрещна плащанията си? Буквално ви казвам как реагира той. Колко ти трябват? Казвам поне 1 милион. Напиши си една молба и я пусни. С излизането от кабинета му, написах молбата и я пуснах. В рамките, ще ви излъжа, но едва ли бяха повече от 7 дена, 1 милион беше в сметката. Не искам подробности да влизам, за да бъде преведен този милион. Знаете какво евентуално, за да си получа другите два? Какво трябваше да свърша? Пари пускаха ли? И прибирам се вкъщи и споделям с жена ми. Това е самата истина. И казвам така и така, това е начинът да се вземат другите пари. Тя подскочи. И казва, всичко е минало през моите ръце. Обикновено аз уреждам сделките с още една от служителките. Всеки един износ, един кораб е един малък инфаркт. Буквално, в истинския смисъл. За кратко време има срокови на изпълнение. Не напълниш ли кораба на време там, глобите, които демирейч на тях, на техен език, са огромни. И въобще всичко е минало през ръцете. И казва аз при тия условия, няма да взема. Въпреки че аз лично бях готов да изпълня условията. Така, може би, ни помислих. И съгласих се с нейното мнение и позиция. Това става 2008. 2009, по обясними причини, след няколко месеца бяха изборите в България. Въпросният директор на НАП Русе е директор на НАП Русе в продължение на 16 години. Колко правителства можем да сметнем всички, той е сменил. И 2009 в началото се здобивам с нови две ревизии. Явно да върни единия милион, който ми е дал преди нова година. Това нещо продължава две години. Повярвайте ми, имам писмени молби към данъчното, в които ги моля, независимо на каква стойност ще бъдат актовите ми. Дали ще са 10, 15 и 100 милиона. Само да ги напишат, за да мога да вляза в съда. Две години при законни срокови 3 месеца. Оплакваха се, че нямат обратна информация от данъчните служби в съседните държави. Румъния,
И това направих. Запалих колата си, отидох до данъчната администрация на Румъния. Официален документ от данъчна. Как се добрах и това си е моя работа. Намерих начин. С мокър печат от данъчното. Че са регистрирани сделките ми. Че са реални. Занесах го и го депозирах. Отговора беше не. Ние ще го чакаме по официален ред. Това е реда. По електронен път, според вас, колко е необходимо да получиш информация, обратна информация в една служба, данъчна? Час, два дни, а това продължава години. Молих се, писмени молби, независимо на каква стойност, само и само да имам акт, който да вкарам съда. Тие актове бяха написани, станаха факт. По първата си ревизия, акта, който ми написа данъчния служител, след няколко месеца, не знам дали е излязъл, но лежа ефективно в затвора. При негови думи и разговори казва: Румене, виждам нещата. Разбери с шефа. След няколко месеца и самия шеф на данъчното го изкараха с белезници от кабинета му. Повярвайте ми, не ми стана по-леко. Мислех, че ще ми стане по-леко. Не ми стана. Адвокат Ганев, за да включим и вас в разговора, тази емоционалност на господин Яковчев, която дълбоко я разбирам, и тази болка, която изпитва, всичко това, което е създал и може би вече загубил, от юридическа гледна точка, как са нещата? В един момент седяха някакси по-обяснимо. До момента, в който тези ревизионни актове след две години най-накрая излезли написани за над 3 милиона лева, стигнаха до директора на Териториалната служба в Варна, който ги потвърди, естествено, нали? Много ясно, за да се дойде до 2011 година, когато съда в Люксембург ги направи на нищо. Не мога да използвам правен термин. На нищо. Разбирате ли, на нищо. Показано безобразие, сътворено от българската държава в лицето на Националната агенция по приходите и в лицето на този човече стан в Русе и на този във Варна. И това нещо стана факт. Сега в момента тези ревизионни актове 2013 година се отменят. Парите ще дойдат, но видяхте в какво да реже е фабриката. Беше принуден господин Яковчев да пусне молба за откриване на производство по несъстоятелност с една благородна цел, тъй като несъстоятелността все пак е една от нейните основни функции, задачи и цели е да оздрави предприятието, особено тогава, когато то е производствено. Защото тук не става в никакъв случай въпрос за една будка, която продава пуканки. Тук става дума за едно огромно производство на царевично олио, уникално в България. Уникално и за Европа. Но мога да ви кажа, че същия този синдик, който видяхте, аз лично съм убеден, че той нито един единствен път не е влязъл да погледне производството. А как беше назначен така този? Този човек си беше назначен от която в края на краища основният кредитор, която лъга 4 месеца господин Яковчев ще му даде оборотни средства тогава, когато затрудненията с тези средства по ревизионни тактове той ги изпитваше и той нямаше една стотинка да купи суровина, за да започне производство. Лъгаха го 4 месеца, след което му пратиха покана, че го правят изискуем кредита, който беше дългосрочен. След което той се видя принуден да обяви несъстоятелност и да започне тази процедура с цел да се оздрави предприятието, което произвежда, и същата тази банка си назначи синдика с благословията на Градския апелативен съд София. И от този момент нататък трагедията започна още по-пълно. Парите от ревизионните актове ще бъдат върнати някъде. Съответната банка владее изцяло ситуацията. Нейната фирма изкупи това предприятие. Аз лично имам реални съмнения, че една стотинка реални истински пари са платени за тази фабрика. И това може да се вземат най-спокойно проверяващите органи да го видят. И три години е ходенето по мъките. Софийски градски съд, естествено, който изобщо не го интересува това за какво се занимава, тъй като все пак има редица решения на Върховния съд, който казва, че след като съдията не може сам да прецени трудността, сложността на проблема, може да поиска назначаване на експертизи. Най-малко може да проучи това производство и да види, че то е уникално производство на царевично олио,
което се произвежда от няколко страни в Европа. И едната, за най-голямо мое съжаление, която прави опити и използваше неговата суровина, е Гърция. Аз връзката мога да я направя. Откъде идва и как идва. Но тук е въпросът, който задавам. Къде в крайна край ще остана нашата мила, любима държава, която в един момент вече трябва да връща парите. И то с лихвите да ги връща. Тя не може да се намеси. В едно изречение. В ръцете на мутрите. Там, където явно за най-голямо съжаление, там приключват нещата и със ептини, със ептинки далаверки. Сега от неговото предприятие добре, ще изкарат 1-2 милиона. Това ли е целта на цялата работа? Това дреби душички. Знаете ли, това е начин да убиеш. Тоест, да изкараш 1-2 милиона. Не са малко пари. Да, естествено. Но убиваш един бизнес. Убиваш поминъка на 50 човека персонал. Сте уволнили, доколкото разбрах. Това са 50 човека, които това са 50 семейства. И те щяха да се разрастват. Те бяха и другите, като там има силово за хрена, зърно. Там е много голяма основата за това производство. 15 години работят тия хора. И аз правя един паралел. Скоро пътувах до Лом и там ми показват такива огромни пак цехове за зърно. Казват, това са вика нашите дедесари, които фиктивно изнасят зърно. Всъщност не го изнасят, го продават на черния пазар, в сивия сектор и дърпат пари от държавата. И първоначално, когато разбрахме за вашия случай, аз също се усъмних в подобна схема. Практикува се с години и е много успешна. Нали, защото, но след като се познахме в детайли с това, което и вие разказахте, и с това за мокрия печат от Румъния, че сделките са реални. И всъщност влезнахме в дълбочина на проблема. Аз и на подробност по този повод мога ли да... Да, разбира се, но... Фабриката, която я взех, беше незавършено строителство. Нали, от агенцията за държавни вземания купих. И начинът, по който изглежда, аз смея така, смело да твърдя, че подобно зърнохранилище в България няма. Пълен контрол на зърното, лицензирана зърнобаза. Лицензирана, това значи, че срещу ценни книги, реално, влизаш в банката, издавам ценна книга, влизаш в банката с тази ценна книга и вземаш за 3 дена кредит. Независимо дали ще е 5 милиона или 2 милиона или... И от базата зърното заминава на кораб. 7 инстанции, за да изнесеш този кораб, са необходими. От които 4 държавни. Това са инспекция, зърно, митница. Това не е нещо, което няма как да се случи при мен. Ще продължим разговора отново след минути. Вие гледате Граждански контрол. Предаването, което не само отразява вашите проблеми, но търси решението за тях. Можете да подавате вашите сигнали на нашия редакционен телефон 02-42-72-424, както и на нашия интернет сайт control.bg. Камерата ни днес ни отвежда в Русе. Преди минути разказахме историята на една фабрика за царевично олио в град Русе. За съжаление, успешният бизнес на семейство Яковчеви претърпява крах и то не е заради лош менеджмент, а защото държавата не им изплатила дължимото ДДС. Във фабриката в момента управлява синдик. Да видим в следващия репортаж дали той успява да оздрави предприятието. Чии интереси всъщност обслужва синдикът Иво Стоилков, който в момента управлява обявената в несъстоятелност фабрика за производство на царевично олио в Русе? И на кого служат действията му, при които вместо да бъде оздравено, предприятието затъва все повече и повече? Фирма даде под найем базата на друга фирма, която прие всички работници и всъщност да запази производството, да намери нови пазари, ако може старите пазари по някакъв начин да ги запази. Но за жалост, януари месец тази година наемателът също беше изгонен от фабриката. Значи не е минало присъда за разваляне на договора, той просто си го разваля едностранно.
Повече от 40 души отново са освободени от работа и след няколко месечно обезщетение от бюрото по труда, те остават на улицата. Работя в тая фирма от 14 години. Шефът тогава почна от нулата, откъде почна от самата фирма. Ние бяхме като едно семейство. И за каквото да ни се е налагало и какъвто проблем да съм имала, съм ходила при тях, никога не ни е отказал. Имам заем. Просто се чуде как, какво да на... Не знам. Това е положението. Дано много бих искала да се върнем пак да се работим. Бях на борса няколко месеца. Свърши. Сме на бюрото по труда в момента. Сме безработни. Не съм сама с цялата фабрика. Колко годишна сте, ако не е тайна? 56. Тоест, разбирам, че пред пенсия сте. Да. Имате ли надежда, че ще си намерите работа? Не. Аз искам да почнем работа. Да върнат фабриката на работодателите и да започнем и да имаме работа отново. Желаем го от сърце. Освен вече споменатите, синдика взема и други странни решения. След затварянето на фабриката, той сключва договор за охраната й, чието клаузи, меко казано, будят недоумение. Те са охранявани, но са охранявани от фирма, която е, аз мисля, че е назначена от банката. Нали, не искам да го твърдя. Не искам да го твърдя, но се плаща един безумен наем. За охрана. За охрана, това са някакъв... някакви разчети от 3 лева и нещо на час на човек. Ами аз си представя, че това са 52 декара. Ако се наемат толкова много хора, за какви пари става въпрос? И тези пари, които се плащат, всъщност се трупат на гърба на длъжника. Да, те отиват по сметката на несъстоятелност, която всъщност... Увеличава нашето задължение. Междувременно фирмата производител на царевично олио води и печели дела, включително и в Търговския съд в Люксембург, за неоснователно невъзстановено ДДС. В резултат от спечелените дела, държавата започва да възстановява дължимите по данък добавена стойност суми. Сега обаче е твърде късно. Тези пари няма да послужат на едно проспериращо българско производство, а ще влязат в сметките на банката кредитор. В нейния интерес работи и бездействието на българската държава. Тази престъпна незаинтересованост осигурява и следващата стъпка на банката, а именно продажбата. Предприятието вече е продадено на имоинвестмент, която е собственост на банката. Ако те имаха за цел това предприятие да се оздрави и да почне да работи, защото това е уникално производство, което е едно единствено по рода си в България, аз мислям, че тези оздравителни програми щяха да бъдат приети и това предприятие щеше да продължи да работи, щеше да продължи да произвежда този уникален продукт и нещата щяха да бъдат добре. Нищо от това не се случва. Ами не знам на какво се надявам, да си спечелим делата, да възтържествува справедливостта. Спечелени са вече данъчните дела. Това аз не знаех като ги спечелихме да се радвам ли или не. Защото се радвам за това, че нали, ние бяхме оплювани, обругавани и в крайна сметка истината възтържествува. Сега се надявам да спечелим и другите дела. Не знам дали ще има възможност назад да се върне фабриката, да се я вземем. Наистина, за мен това е много ценно. Нещо, което е създадено и то знам как. И по такъв начин да го вземат. Просто. Надявате се на... Надяваме се на справедливост и ако има някакъв начин да си върнем фабриката, да започнем да работим. Имам две деца, двама сина. Съм живи и здрави. Много искам да... Това производство, което баща им се занимава години наред, да продължи да работи и един ден те да го наследят, да продължат и те. Зърна. Разпилени царевични зърна и сълзи. Това е останало от една мечта,
превърната в реалност и отгледана като дете. А това, за което ви разказахме, е нейното убийство. Брутално, хладнокръвно и жестоко. Едно от многото такива в България. Видяхме края на историята от Руси. Такава е развръзката към днешна дата. Една кривата мисъл казва, че краят винаги трябва да е щастлив. Когато не е щастлив, значи просто това все още не е краят. Пожелаваме на собствениците по-щастлива развръзка. Възможна ли е тя? Коментираме го в студиото с Румен Яковчев, собственик на фирмата за царевично олио, и адвокат Николай Ганев. Адвокат Ганев, възможна ли е щастлива развръзка според вас? В условията, в които живеем в момента, е теоретично невъзможно. Но аз се надявам, че това нещо, всичко, което се случва, ще промени до някъде основата, на която седим. И най-накрая ще се разбере, че някой трябва да носи отговорност в тази държава. Трябва да си я поеме, да си я отнесе. И това е държавата в момента. В лицето на Националната агенция по приходите. И до момента, ако някой трябваше най-малко гузен да реагира, да потърси собствениците на тази фабрика, да потърси банката, която в ненормалната си дейност не знае какво прави изобщо в този момент. Аз мога да го кажа това напълно основателно, тъй като при мен има не по-малко от стотина нейни документа издадени, подписани по делата, които се водят, и да се постигне едно ясно съгласие между страните за развитието на това производство, без да се гледа корисно нито от страна на банката, която прави това нещо, а държавата най-накрая да намери своята функция. Функцията си да оздрави, да създаде нещо. Да го вдигне, след като тя е главният виновник за всичкото това, което настъпи. Вярвате ли, адвокат Ганев, че тези зърна, които виждаме в момента на стената зад нас, могат отново да се съберат в един кучан? При всяко положение аз съм оптимиста, който и ще положи всички усилия това да се случи. И тази отговорност крайна края ще да настигне или чрез нея да се постигне ефекта на оздравяването на това предприятие. Защото България има нужда от производство, това се разбра от всички, но само като лозунги. Нито един до момента аз не съм чул да направи нещо реално в тази връзка. Ма нашата държава израсна, т.е. още дори преди така наречения комунистически режим, всъщност производството е това, което ни бута напред. След това също сме свидетели на голямо производство. В момента няма. И когато има такова, то бива мачкано. Знаете ли, това е извън всякакви сценарии, но ще го споделя. Ние от Граждански контрол, от Движение България без цензура и от партия ВМРО инициирахме една акция, един поход. Казва се Чисти ръце. Чисти ръце срещу всички онези, които толкова този преход мачкаха бизнеса, мачкаха нас като граждани, политиците на прехода, включай такива държавни служители. Просто искаме възмездие за тях. Т.е. за всичко това, което направиха, за този бизнес, който убиха. Те го убиха, те убиха целия бизнес. Няма малък бизнес в България. Няма среден. Има един голям, огромен бизнес. Картелен, често бих ви допълнил, извинявайте, без намеса в никакъв случай да приемате тази прословута правораздавателна система, за която всички ги заболяха устите да говорят. Но нито един не намери ето тоничко нещичко да направи в нея. Разберете ме, там не се ли пипне, това е края на България. България свършва, нея няма. Ако и това не се включи в нещото, за което говорите или за вашите цели, което е абсолютно правилното. Правораздавателната система, поне в нейно лице до момента, ние виждаме желязна бетонна стена насреща. Хиляди станаха сигурно вече, не знам, това господин Яковчев ги води повече. Са ни жалбите, писмата, предложенията, молбите, но реакция никаква. Синдика, който се появява, и мене не ме притеснява нищо да кажа, 7, 8 или 10 пъти искаме неговата смяна. Един човек, който не влезе в производството, не може да бъде там. Един човек, който работи за ясни цели банката, не може да бъде там. Един човек, който включва вземанията на господин Яковчев хонорар, адвокатски хонорар за 102 000 лева, повярвайте ми, от страна на банката, представите. Какъв е този хонорар? И аз този вас запитах, но апелативният съд го сведе до 1200 лева. С ясно и категорично решение е влязло в сила. И същия този човек го включва
в нов списък на вземания, адвокатска или юридическа помощ, юридическа услуга, 102 000 лева. И това става с одобрението на съдия в градски съд. Това е правораздавателна система, аз не се притеснявам. Тя просто трябва да бъде коригирана в действията си. Последното изпълнение на въпросния човек. От 21 януари фабриката е в негово владение. 2013 година. 2013 година. Сега сме 11 месец, близо година. Преди няколко седмици пристигна искова молба срещу жена ми за сума от 28 000 лева. Това е стоки, които се водят в счетоводството. 304-та, мисля, че беше, не знам коя сметка. Те се намират във фабриката. Това са царевица за семена. Раздавам семена, горева, пари на производителите и след това прибирам продукцията при мен. Това са чували, семена, обезпаразитени на палети, което е във владение на синдик. Той е при него. И той иска от управителя, вече бившия управител, т.е. жена ми, която беше дисциплинарно уволнена. А дисциплинарно уволнен търсих практика, евентуално да се защити. Няма такава практика. Такъв случай няма. И, кажете ми, второто дело, което заведе срещу главния съд, пак преди две седмици, да върнат заплатите за една година, които са получавали. Хора, които са положили труд. Хората да върнат заплатите? Да. Хората, които са положили труд. Само... и са си взели парите. Сега трябва да видим рекламите по телевизия, по TV7, по News 7, извинявам се, и след това продължаваме в студиото. Вече сме в ефира на News 7, предаването граждански контрол. Господин Яковчев преди малко ме шокира. Каза, че има заведено дело работниците да върнат заплатите, които са получили. За работа, за една година. За една година. 10 000 лева от управителя на фирмата и 10 000 лева от главния счетоводител. За труда, който се положили. И срещу труда са получили възнаграждение. Трябва да ги възстановят на въпросното лице, Стоилков. И с една малка хитрост успях да вляза, след като получих исковата молба жена ми вкъщи за 28 000 лева. Ако има време, ще я разкажа. С такава хитрост и с такова търпение, унижение изтърпях, и успях да вляза в присъствието на нотариус и да снимам царевицата или стоката, която се води, и че там на място, в кадъра и самия синдик, и нотариуса, успях да хвана. И с малко хитрост той... Що за наглост? И кой всъщност печели от цялата тази работа? Печели лично ясно кой. Този, който седи на заплата. А този синдик седи на заплата в тази фирма в несъстоятелност. Като първата заплата, как му беше определена, мисля, че беше над 1600 лева. Разбирате ли? За един човек, който не се е разходил из складовете, който не е видял производството, аз съм 100% убеден, както и за тази царевица, за която става дума. Ама, тя се седи вътре, колкото разбрахме от управителката, фабриката е продадена вече. И то на фирма близка до... Не близка, собственост на собственост банката. Собствена на банката. Подробност. Това не е ли схема? Тоест... Еми, вижте. Не е ли странно? Не би ли трябвало да... това да не е така? Аз за това казах, че нещото, което трябва да се провери в момента, и ето е главна прокуратура, пак може да се намеси. И да провери, има ли плащане между прословутата фирма... Да, да. Има ли плащане между нея, банката и пак към нея. Значи този, който участва в търга и го е спечелил, както говорят те, ние нямаме документи, затова на нас това не ни се дава. По ГПК това трябва да се предоставя. Нито синдика, нито съда ни предоставя такива документи. Вие разбирате, на мен се пращат молбата за смяна на синдика, молбата за искане на документация ми се плащат с резолюции на ръка от съда. Ние си дължим с него уважение с този съд, нали? И поне се водим по закон с равни права. И правото на защита е конституционно също. Ми не ви разбирам. Ето за това става дума и това е търпението непрекъснато, което се проявява. Но продължаваме напред с молби.
Аз съм сигурен, една стотинка не е платена от банката към тази, от фирмата към тази банка, за да купи тази фабрика. А тук не става дума за 20 лева. И обратно, банката да ги получи тези пари от синдика, по чиято разплащателна сметка трябва да влязат. Аз съм убеден в това. Там няма реално разплащане на пари. Това е схемата им. Колко факти се събират. В един момент той казва, охранителната фирма, аз плащах 1200-300 лева за охрана. Собствеността са панели и гола земя. Той плаща, в момента плаща 6-7 хиляди лева. Договора, който го е изключил, може да стане до 1 милион месечно, реално. Никакъв проблем няма. Колкото искаш, толкова може си го направиш. Да, 52 дека, квадрата, значи на квадрат по човек, 52 хиляди души. По 3 лева. А, 3,82. Да? Всъщност, на близо 4. Близ. На час на човек. На час. Значи, ни в края на деня може да финишираме с около 200 хиляди лева, само за деня. В края на месеца, всеки ден по 200, може и тая охрана да струва. На практика така излиза. Втори момент. Оценките, които е правила банката през годините. Оценката се прави от една фирма. По една чиста случайност пак оценката за продажбата се прави от тая фирма. Синдика избира. Какво правим? Банката си прави оценка, продава се я на себе си, синдика е продавана. Там са една групичка, съдията одобрява всичко. Град Софийски градски одобрява всичко. Това са една група там, които хора, които аз няма как. Нямам тая възможност да се боря срещу тях. Няма на кой да се оплача. Безсилието е единственото нещо, което страшно много ме съсипва мене. И тая несправедливост. Не мога. Нямам сили, нито ресурс, нито сили. Не знам към кой да се обърна. Отидохме, говорим за Люксембург. На устно изслушване. 6 държави, данъчни представители, бяха срещу мене. Обединеното кралство беше с 6 човека, 6 юриста. Италия беше с 4. България беше с един, мисля, че от данъчното юрисконсул, от Министерството на финансите. 6 държави дойдоха на устното изслушване. Бях с един адвокат български, един английски и не успяха тия 6 данъчни институции в цяла Европа да се борят и да актовите паднаха в Люксембург. И това е, сблъскам се с едни стени, с едни в момента, в който е продават на себе си вътрешно, те си правят оценката, те си продават на един себе си. И той, при въвода е, той е като един служител ниско поставен. Искрено се надяваме да има щастлива развръзка на тази ситуация, а пък липсата на справедливост се надявам, че скоро време ще дойде. Тоест, тази справедливост ще възтържествува. А операция «Чисти ръце» ще се състои по един или друг начин. Тя предстои. Благодаря ви много, че бяхте гости и пак ние сме с вас и ще отразяваме всъщност и какво се случва и по вашия казус. Благодаря ви много, че ви има. Дано сме във ваша полза и с това предаване да дадем пример как се убива българския бизнес и какво трябва да се промени в тази държава най-накрая. Как такива хора като вас трябва да бъдат носени на ръце, защото храните 50 семейства. Благодаря ви много, бяхте с граждански контрол.